Здравейте, прекрасни хора! Днес искам да кажа едно огромно благодаря. Много път минаваме заедно и в тези смутни времена, като че ли все повече имаме нужда от своите опорни точки, които да ни помагат да продължаваме напред. Една такава опорна точка е нашето пространство във Facebook, в YouTube, нашето пространство, където споделяме толкова прекрасни неща. Нашето пространство, където се учим, където се градим, където понякога плачем заедно, падаме, ставаме, осъзнаваме, даваме си сметка за все повече неща, градим себе си, градим света около себе си и всичко това го правим заедно. Нашата група малко по малко, абсолютно органично, с стъпчици по стъпчици, става все по-голяма и все повече привличаме все още като нас. Искам да ти напомня това малко мини видео, което споделих в понеделник вечерта. Гледай го, то е там в нашата група. 25-секундно видео, което съм нарекла как работи Вселената. 25-секундно видео, в което да, топките бяха размесени, когато бяха размесени, това беше една тъмна маса, въпреки че там нямаше тъмни цветове. И в момента, в който топките започнаха да се спускат надолу, видяхте как като вълшебство всички топки се групираха по цветове. Ето така работи Вселената. Ето така работи живота, защото подобните неща се привличат, защото подобното нещо отива при подобно, защото дори да искаш да сбъркаш, няма как да сбъркаш, защото рано или късно твоите хора, твоите неща ще дойдат в живота ти, защото рано или късно честотите, с които вибрираме, ще ни групират. И ето това групиране се е случило в нашата група, която става едно все по-прекрасно пространство и аз все повече усещам това пространство наистина като моето виртуално семейство и така го наричам, а нашето място като нашия виртуален дом. Искам да ти кажа, че има значение всяко нещо, което ми пише, защото аз чета абсолютно всеки коментар. Има значение всяко сърчеце, което ми изпращаш. Има значение всяка мисъл, която изпращаш към това, което правим. Защото аз го усещам, защото всичко това ми дава вдъхновение и сили, за да искам да продължавам напред, за да искам да отделям от времето си. Знаеш, че моята програма е супер динамична и аз правя всичко това с огромно удоволствие, абсолютно съпричастна, защото знам колко е бил моя път труден, колко ми е било трудно и колко сама съм се усещала, когато съм се опитвала да правя тези промени вътре в себе си. Знам колко много всеки един от нас има нужда от това пространство, имаме нужда от нашата заедност, имаме нужда да усещаме, че има и други като нас и че вървим рамо до рамо заедно и че падаме, ставаме, понякога си удряме главата, понякога не се справяме, друг път обаче наистина успяваме да надградим себе си, кликват някакви неща, със всеки следващ лайв все повече започваме да осъзнаваме тази огромна сила, която има в нас. Искам да ти кажа, че ценя теб, независимо в коя точка на света се намираш. Знам, че сме много, знам, че наистина се събираме хора от всички точки на света и това е голямото вълшебство. Така или иначе социалните мрежи са като едно друго измерение. Защо пък да не направим така, че това друго измерение също да бъде едно приятно място, където да се чувстваме добре, където да учим, където да градим, където да споделяме хубавините на живота. И това пространство става все по-прекрасно. И аз изключително много се гордея с вас, с теб, с всяка малка стъпка, която правиш напред, защото аз ги усещам тези стъпки, защото вие непрекъснато ми споделяте, защото където и да ме срещнете, ми разказвате как
всяко лайфче е дошло в точния за теб момент, как всяка статия си открил в точния за теб момент, как точно в правилния момент и дори вече пишеш думата случайно те открих в най-точния момент, пишеш думата случайно вече в кавички, защото всъщност знаеш, че няма нищо случайно и че всичко това по някакъв начин ние сами сме го привлякли в живота си, да имаме това наше пространство, ние сами сме го привлякли в живота си. Точно както си спомни онова кратко видео от понеделник вечерта, непременно го гледай, ако не си го гледал, в което топчиците се събират по цветове, защото подобното привлича подобно, защото подобните хора все повече се намират и защото да, може би в живота си изгубваш едни хора, но то е само защото вече вибрирате в различни честоти. Казвам различни, не казвам, че едните са по-висши, а другите не. Напротив, всеки човек върви по своя път, всеки човек изгражда себе си по различен начин, но това, което е важно, е, че все повече се намираме, все повече си помагаме. Искам да кажа едно огромно благодаря на теб за това, че усещам твоето присъствие, за това, че усещам твоята добронамереност, за това, че усещам твоята подкрепа, за това, че усещам твоята жажда, за това, че усещам твоето желание да вървим напред, да продължаваме по пътя, да се учим, да се наслаждаваме. Ние тук се учим как да го живеем този живот. И мисля, че усещаш, че ни се получава все по-добре и все по-добре. И да, когато сме заедно, е много по-прекрасно, много по-споделено и много по-приятно. Така че това, което искам да кажа днес, е да се поклоня на теб. Да се поклоня на всеки един в това пространство, да ви благодаря, защото всички ние участваме в изграждането на това пространство, защото ти си частица и то важна частица от всичко това, което се случва. И за това става толкова хубаво и за това става все по-хубаво, защото всички ние даваме по нещичко от себе си. Аз ти благодаря за това, че усещам наистина толкова подкрепа и добронамереност. Каквито в тия смутни времена трудно има къде човек да открие. Знаеш в какви времена живеем, знаеш колко така ценностите са се размили, знаеш колко много скандала е това, което е водещото, порочното е това, което е водещото. И знам, че все повече имаме нужда от своите истински опорни точки. Гордея се с това, че без да залагаме на всички тези неща, които са водещи в днешното общество, ние се намираме, нашата групичка малко по малко, стъпчица по стъпчица нараства и все повече се откриваме, събираме, все повече си помагаме. И това е безценно в тези днешни времена. Благодаря ти. Аз обещавам, вдъхновена от теб, да продължавам да отделям от времето си, въпреки че знаеш, моята програма е много динамична, но въпреки всичко, правя всичко това с огромно удоволствие. Аз мисля, че ми личи, мисля, че го усещаш. Правя го с голямо вдъхновение, защото знам колко труден е бил моя път. Знам колко често съм се чувствала сама по пътя, колко често съм се чувствала самотна по пътя, колко пъти съм си казвала дали има смисъл всичко това, което правя. Но когато извървиш една определена част от пътя и когато се обърнеш назад, наистина тогава си давам сметка, че да, всяка малка крачка, всяко препъни камъче, всяко недоразумение в живота, всеки път, когато съм паднала и съм се ожувала коленете, метафорично казано, благодаря ти, че разбираш моите метафори, всеки път, когато съм падала и ставала, всичко това е имало огромен смисъл. И точно за това съм вдъхновена за нашето пространство, за нашия виртуален дом, за нашето виртуално семейство, за да можем да си оказваме тази невидима подкрепа, защото всяко нещо има смисъл. Сега ти напомням
да се грижиш за себе си всеки ден по малко. Напомням ти, че живота е истински чуден и прекрасен. Тогава, когато изберем да го погледнем през погледа на усмихнатото си сърце, и ти пожелавам един вълшебен, магичен и много дъгичен ден. Точно днес. Благодаря. Поклон. Благодаря на всички вас. Вие сте моето виртуално семейство и това е нашия виртуален дом. За мен е истинска чест, привилегия и удоволствие да споделям себе си с теб. Благодаря. Прекрасен и вълшебен ден. До скоро.